За мен е чест да сме днес всички тук заедно на Лозов масив Совата и да отбележим един от най-светлите български празници – Свети Трифон Зарезан. Няма да крия от вас, че последната година беше изключително трудна. Климатичните условия не бяха особено добри. Борихме се с природата, особено по време на гроздоберната кампания. И въпреки това успяхме да приберем реколтата и да произведем едни стойностни вина, които убеден съм, че скоро ще спечелят своите международни призове в най-големите световни конкурси. На днешния ден искам специално да поздравя всички мои колеги и служители от Винпром Свищов, Агрария Сервис, Студио Трансмедия. Пожелавам ви да сте здрави, мотивирани и все така успешно да вървите пътя, по който сме тръгнали. Честит празник и нека Свети Трифон ви закриля! По традиция винарна Свищов чества денят на Свети Трифон Зарезан с ритуали в Лозовия масив Соват. Изпълнителният директор на Винпром Свищов Свилен Димитров посрещна с добре дошли своите колеги и гостите на тържеството. Духовата музика подгряваше участниците в празника още преди домакините да отворят и разлеят прочутите вина от сериите Легио Прима и Горчивка, които носят славата на винарна Свищов в най-големите винени салони и конкурси по света. Помилуй нас, Святий Боже, ниби во веки, а во веку, аз я уплачу. Забележете, че растем заедно с Господ двамата. Провъзгласявам теб, Божия раб Георги, за цар на лозята. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, ради. След молитвата за берекет към Свети Трифон Зарезан, Свилен Димитров поведе царя на лозята и римските войни от първи италийски легион да зарежат лозето. И свет. За да бъде пълен празника, участниците в тържеството завъртяха кръшно хоро. Доброто настроение се пренесе в бутилиращия цех, където технолозите Гено Танев и Тихомир Петров представиха вината Легио Прима Совиньон Блан 2015 и Каберне Совиньон Горчивка 2014. На първо място, това, което днес ще представим, са две вина. Първото, както спомена колегата Митишо, е реколта 2015. Сортът е един от най-известните в света и в момента е един от най-модерните. Сортът е Совиньон Блан, а серията на виното е Легио Прима, една доста нова серия, която е по-малко от една година на пазара. Това, което днес ще имате възможност да опитате при колегите, които разсипват вината, е реколта 2015 Легио Совиньон. На вашето внимание ще представя Каберне Совиньон Горчивка, тъй като съвместно с модните тенденции ние ще се стремим за бъдеще да запазим и традицията.